Господин Спасов, честита победа. Коментара за този добой нанесехте първо поражение на досегашния лидер. Да, наистина това стана с добра игра на отбора. Мисля, че така владеехме инициативата през целия матч. Знаехме по всяко време на матча как да реагираме, какво да направим. Много силна, агресивна игра на всички момчета. Няколко пъти казах, че аз съм пистелив на похвали. По принцип, защото това е все пак седмия кръг и това е една домакинска победа. Независимо дали е дерби и срещу кое, три точки се дават абсолютно срещу всички отбори. Но пък начина по който беше постигната тази победа ме удовлетворява и така ме радва, че отбора се развива, вървим по правилен път и най-вече всички момчета са съпричастни към това, което става, защото дори тези, които влизат, нали, те допринасят за още по-добрата и агресивна игра на отбора. Нещо, което ми липсва, е така една победа на чужд терен, да направим така една серия от мачове, в които наистина да така се закачим за призовите места, а не да лакатушим от един домакински мач, да влизаме в еуфория, пък след това при гостуването да така сме с наведени глави. Така че искам по-голямо постоянство, защото при всички положения, че отбора с много добри възможности, просто трябва да го покажем в мачовете, когато гостуваме. Но днес наистина имаше разлика в възможностите на двата отбора. Вашия превъзхождащ и то доста и може да съжалявате за пропуснатата по-изразителна победа. Мисля, че Царско село дойде от позицията на така един спокоен отбор. Отбор, който доста се откъснал в класирането с точки. И това така им изигра лоша шега, защото така мачовете сме още в ранен етап от първенството. И когато така изпаднеш малко в летаргия или в опиянение, защото ние така България бързо дигаме някой отбор, когато постигне серия от победи, но бързо се и приземява след това. Аз мисля, че по този начин ние ще помогнем на Царско село да си направят изводите. И така казвам, че ние спечелихме един матч, едно така дерби в Б група, по един убедителен категоричен начин, но това все още нищо не означава. Нивата е дълга. Да, абсолютно. Накрая конкуренцията Царско село, Арда, ЦСКА 1948. Къде ще се намира Монтана в края? Еми това казвам, ние трябва да сме така постоянни в представянето си не само на собствен терен, където сме убедителни като домакини, а и да, така да положим повече усилия да вземем и три точки при гостуванията. Въпреки, че така наистина програмата ни беше доста тежка до този момент. Аз мисля, че това липсва на отбора. Ние играем по същия начин и в прегостуванията, просто така късмета, шанса и многото пропуски налишават да имаме повече точки сега в момента.